Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Изборни правила и технологии. Какво промениха депутатите? Гост в студиото Атанас Славов от Демократична България. И още. Преди втория мандат. Сценарии и хипотези. Разговор с политолога Първан Симеонов. Промени в изборния кодекс бяха приети на първо четене днес. По темата поканихме Атанас Славов, юрист, конституционалист, депутат от Демократична България и член на Правната комисия в парламента. Здравейте! Здравейте! Кои са ключовите промени, които днес приехте, макар и на първо четене, които обаче ще променят според вас качествено вота и за нещо, за което вие сте настоявали от Демократична България? В няколко посоки са промените. На първо място, въвеждане на възможност за гласуване по почтата за българските граждани извън България на първо място, т.е. да може всички български граждани, които трайно се намират извън пределите на страната, ефективно да упражняват своето право на глас. И това е изключително важно, поради простата причина, че самата Конституция предвижда, че всеки български гражданин, където и да се намира, има всички права и задължения по силата на Конституцията, а досега това основно конституционно право не е осигурено адекватно за българските граждани. Видяхме стотици метри опашки по време на изборите. Това трябва да приключи най-накрая. В крайна сметка, гласуването по пощата е механизъм не от 21-ви, от 19-ти век, и това, че до сега не сме го въвели, просто означава, че се движи много бавно. Аргументи срещу, знаете, обсъждано е не веднъж и по време на предизборната кампания. До каква степен това би гарантирало честността на вота? До каква степен пък всъщност няма да носи себе си опоручаване на вота? Но... Знаете ли, в момента по изчисление на сериозни неправителствени организации, аналитични центрове, контролирания купен вот в България между 300 и 600 хиляди гласа. Това е едно огромно число, представете си, между 300 и 600 хиляди гласа. Разкритията на МВР и прокуратурата са само за няколко стотин гласа. Тоест има голяма разлика между това, което се обявява публично. Това само за гласуване в чужбина по почта. Да. Аз само казвам, че и в момента има манипулация на вота, която не се разследва адекватно, а купения вот е сериозен порок. Така че да се вадят аргументи как пощенското гласуване е било несигурно. Вижте, ние банкираме ежедневно по интернет. Контрааргументът е пък за машинния вод. Така, за машинния вод, за електронното гласуване, да, което между другото в законопроекта на Демократична България сме заложили и електронно дистанционно гласуване. За съжаление, в зала нашия законопроект не получи подкрепа. Аз да ви попитам. Сега вие започнахте, може би, не случайно именно с гласуване. Точно така, защото да. Тази идея просто съвпада с други. Защо, че законопроекта само на Има такъв народ беше приет? Това малко не ви ли нервнувате ли? Вижте, да не се окаже, че обещавахте едни неща, за които ще се борите, а те отпадат. Ние обещавахме и гласуване по почтата, и електронно гласуване. Разбира се, гласуването в парламента е въпрос на мнозинства. Когато има едно мнозинство, то подкрепя законопроекта, който е внесен. Има възможност между първо и второ четене да се правят допълнения в внесения законопроект. Вие се надявате ваши идеи повече да влязат. Със сигурност наши идеи между първо и второ четене ще бъдат внесени в този общ законопроект. Накрая какво ще получи подкрепа? В този смисъл има ли мнозинство наистина за качествена промяна на изборния кодекс или... Всеки ще се опита между първо и второ да прокара някое свое предизборно обещание и идея. Големия да не проблем... получи пак от същото, разбирате ли? Надявам се да не получим пак от същото. Има мотивирани народни представители и групи, които не искат повече от същото. И това е силната заявка на този парламент. За съжаление, вероятно ще е кратък този мандат. От тая гледна точка е важно да се направят онези промени, които решително ще променят сегашната практика, без обаче да поставят в риск предстоящия, вероятно, съвсем скоро нов парламентарен вот. Така че този баланс между обществени очаквания и сигурност е важно да бъде намерен в парламента сега при гласуванията. Какво стана с идеята за мажоритарен тур в два вота? Идея, която е на Има такъв народ, знаем за спора, който върви тази сюжетна линия между тях и ГЕРБ. Следим го още от самото начало, от началото на референдума. Обаче вие не искате, вие сте срещу това. Защо? Демократична България винаги е застъпвала тезата, че един добър преференциален елемент в пропорционалната система е по-добрата система, защото, вижте, чисто математически и от гледна точка на легитимност, пропорционалната система дава по-добро
представителство на различни интереси. Това е изследвано. Едно е да имате парламент от няколко партии, друго е да имате представителство на две, максимум три партии в парламент. Така че от гледна точка на демократична легитимност, пропорционалната система е по-добрата система. Има становища и на сериозни неправителствени организации, организации на колеги от академичните среди в подкрепа на преференциалното пропорционално. Тоест постепенно тази идея да не отпадне изобщо, защото към този момент обяснението е, че просто не е сега момента. Това е по-скоро въпрос към колегите от Има такъв народ. Аз никога не съм застъпвал тезата за мажоритарното гласуване, по ред причини. Понеже почнахме, кои са новите елементи? Да, изборен район в чужбина. Изборен район в чужбина, видеонаблюдение на вота и преброяването въобще. Решения, които могат да отворят изборния процес за гражданите, които подобряват достъпа до упражняване на избирателното право. Това видеонаблюдение на целия изборен ден ли ще бъде или само докато се броят? Със сигурност ключово е броенето на бюлетините, но ако има възможност за целия изборен ден, също е добре. Защо? И ще ви кажа защо. В моя избирателен район Стара Загора, в изборния ден, имаше засечени опити за контролиран и купен вод. Само че един от аргументите, понеже това е стара ваша идея и теза, един от аргументите беше, че по този начин ще се наруши правото и тайната на вода и правото на избирателя. Неговото конституционно право ще бъде противозаконно. Какво стана сега? Аз не бих казал, че би било противозаконно. Разбира се, има начин и стандарти, по които да се направи видеонаблюдение на вота, без то да преминава границите, без да навлиза в полето на защитата на личните данни. Въпросът е, пак казвам, този баланс да бъде намерен в парламента, но ясни поети ангажименти пред българските граждани този път да бъдат изпълнени. И надявам се, че новите сили в парламента ще имат мнозинство за приемане точно на тези промени, които бяха обещани, за които бяха поети ангажименти пред граждани. Не се ли притеснявате, че първо има едно бързане, което вие самите не отрекохте днес около приемането на тези промени? Това бързане обаче не се ли притеснявате, че може да се обърне срещу вас аудиторията да си каже бърза, за да може всеки да си вкара нещо, което на него ще му бъде полезно после, ако има бърз нов вод? Като юрист аз не съм поддръжник на бързането със законодателния процес. Казвам и го съвсем отговорно. Само да кажа, че вчера в правилника на Народното събрание по наше предложение се гласуваха текстове, които предвиждат обществени консултации с заинтересованите страни на всички законопроекти на депутати. Консултации от един месец. И това беше прието вчера и това е пробив в досегашната система. Удължихме други срокове, които предполагат гражданите, заинтересованите страни да могат да дават становища. Така че законодателството трябва да се прави спокойно, трябва да се прави с разум, с оценка на позитивните, на негативните страни, на така наречената оценка на въздействието, оценка на разходите, на ползите, на минусите от едно законодателство. Аз за бързината не обърнах внимание специално, защото това беше една от критиките назад в годините към управляващите, че винаги бързат, винаги в последния момент се променя изборния кодекс и сега вие правите точно това. Самите вие сте критикували досегашните управляващи за това. Аз лично съм критикувал начина на законодателния процес от този момент, но все пак трябва да подчертая, че идеите, които в момента се обсъждат, това са идеи, които са на масата от поне няколко години. Демократична България още в предния парламент, като извънпарламентарна сила, беше внесла два законопроекта и за гласуване по почтата, и за електронно дистанционно гласуване. Трябва да добавя също така, че още 2016 година бяха приети първите текстове за електронно дистанционно гласуване, впоследствие отменени от мнозинството на ГЕРБ в предния парламент. Тоест, по тези теми има дебат поне няколко години. Тоест това не е нова материя. И още една тема, която се дебатираше. Ще се увеличи ли броя на секциите извън Европейския съюз? Имаше ограничение до сега 35. Категорично ще бъде увеличен броя на секциите, така че всеки български граждан, където и да се намира, да може да упражни правото си на вод, защото това, което видяхме в момента, специално в Обединеното кралство, просто недопустимо е за една демократична държава да действа по този начин спрямо българските граждани. Да, и в Турция имаше, но въпросът е не да прокарваме дискриминационни разграничения, а да осигурим на всеки български гражданин, където и да се намира, възможност да гласува. Това най-лесно би станало, ако може да гласува по почтата електронно, ако не може по тези начини, поне по традиционния начин с отиване до избирателната урна. Какво стана с идеята за смяна на състава на ЦИК, за намаляване на състава на ЦИК и за това да бъде назначавано от президента?
В законопроекта на Демократична България ние предложихме състава на ЦИК да е изцяло професионален орган. Не да са, както в момента, квоти на политически принцип. Но то няма ли пак така сега всъщност? Сега в законопроекта, който е на Има такъв народ, е предвидено президента да назначава членовете на ЦИК, но пак предложени от партиите. Тоест намаляване, намаляване на броя членове на ЦИК, но все още запазване на партийно-политическия принцип, като в перспектива да бъде създадена уредба за изцяло професионален ЦИК. Пак казвам, Демократична България от самото начало предлага професионална Централна избирателна комисия. Това е теза, защитавана и от много колеги от неправителствения сектор. Тоест, вие не сте съгласни, не бихте гласували по този начин така предложена промяната за ЦИК? Ние ще си внесем нашите предложения, както казах, между първо и второ четене. Въпросът е какво ще получи подкрепа накрая. Да, питам ви не случайно, защото някои от наблюдателите видяха в това, как да кажа, същия мач, но на друг терен. Други обаче пък видяха един възможност за създаване на едноличен ЦИК, за контрол от страна на президентите точно в такъв ключов момент. Поне предложението, което в момента ще се обсъжда, то е все пак президента назначава, но предложенията не са на президента, а са на политическите партии. Тоест президент няма да има монопол върху... Той може ли да отказва? Ще може ли да налага вето? Да връща? Нека да видим какво се приеме все пак. Не, ваша идея, затова не може да влезте. Да, не мога да отговарям на всички тези въпроси. Обаче, има един друг въпрос, който много ви разпали в парламента. Тримата големи в правосъдната система, главен прокурор, председателите на ВКС и вас, ще се отчитат на равен принцип пред парламента и вие възроптахте. Защо? Първо, да обясня. Демократична България предложи нещо много просто. Главният прокурор, най-малко веднъж на 3 месеца, да идва в парламента и да се отчита пред парламентарната комисия, за да има някаква демократична отчетност и контрол. Веднага колегите от ДПС предложиха тази процедура да се разпростре върху двамата председатели на двете върховни съдилища, точно така, което веднага казвам, че е противоконституционно. Защо? И ние ще го оспорим пред Конституционния съд. Противоконституционно е просто защото конституционната роля на главния прокурор е различна от тази на председателите на двете съдилища. С промените 2015 година именно за главния прокурор се създаде конституционна възможност той да бъде викан в Народното събрание и да се отчита текущо, за разлика от другите органи на съдебната власт, които веднъж в годината представят своя доклад. Това е просто различен тип отчитане. Именно затова предложихме да има периодичност на тази отчетност на главния прокурор и тя да не е по желание, ако той иска, а веднъж, най-малко веднъж на 3 месеца да бъде канен и да дава отчет. ДПС предложиха другата идея да бъдат вкарани председателите на върховните съдилища и забележете, получи се една много странна коалиция. БСП, ДПС, ГЕРБ гласуваха точно за да, това. Да, а пък вие казахте, тогава реагирахте, че по този начин те пазят главния прокурор. Ми как? Точно така се случва, да. Как? Когато не може да се създаде реален работещ механизъм за отчетност пред парламента, нали това е минимум. Ама нали той ще ходи? Как го пазят? Аудиторията не съм сигурна, че разбира правната логика в случая. Той ще ходи, ще бъде изслушван на всеки 3 месеца. Вашето предложение беше прието. По какъв начин предложението на ДПС, което беше подкрепено от БСП и ГЕРБ, го пази? Как беше? Като рохко яйце. Опаковането на главния прокурор, заедно с председателите на двете съдилища, подменя кардинално въпрос. Това е опит да се замаскира реалния проблем, че липсата на отчетност в момента е единствено по отношение на главния прокурор, че няма адекватен механизъм и този парламентарен механизъм е един много, как да кажа, с нисък интензитет на въздействие, а всъщност са необходими много по-сериозни конституционни промени, които между другото ние вече представихме в парламента. Друг е въпросът дали ще получи достатъчно подкрепа, за да тръгне конституционния процес. Но според нашите идеи... Трябва ви повече гласове за тези промени. И повече гласове. И то не на кого но, да е, нали? На БСП, на ДПС. Една конституция се променя с минимум 180 гласа, така че по необходимост трябват повече гласове. Но това, което сме предложили, главният прокурор да се избира и освобождава от Народното събрание с квалифицирано мнозинство по предложение на министъра на правосъдието. Кой друг мисли като вас и би ви За сега подкрепил? Очевидно не са
повече тия хора, които мислят като нас, няма за сега подкрепа това предложение. Надяваме се, ако има нови избори съвсем скоро, мнозинството в подкрепа на тези предложения да е по-голямо. Надявате се да има нови избори или се надявате... Надявам се на подкрепа, ако има нови избори за тези конституционни... Ах, че се хванах точно за думите ви. Надявам се за нови избори. Така ми се стори, че казахте и веднага да попитам. Не. На какво се надявате всъщност, защото сме в очакване на получаване на мандата от Има такъв народ. На какво се надяват? И какво смятате, че ще се случи, дори наблюдавайки настроението вътре в пленарна зала вече втора седмица? От това, което се говори, дискусиите, начина по който текат обсъжданията, все по-голяма е вероятността втората политическа сила, която носи отговорността за съставяне на правителство в тази ситуация, да реши да върне мандата. И това по един или друг начин вече се заявява. Може би не точно с тези думи, но смисъл е този. Така че, ако втората политическа сила не реализира мандата, възможността с трета политическа сила да се реализира мандат е минимална и очевидно ще се върви на нови избори. Не казвам, че това е желание на Демократична България. А какво иска Демократична България? Може би да получи третия мандат? Не, Демократична България иска по приоритетите, които е заявила за реформа на съдебната система, реформа на регулаторите, мерки в подкрепа на бизнеса, по всички тия въпроси да има подкрепа. Демократична България не държи на всяка цена да участва в едно правителство, но ако има реформистско правителство, ще има парламентарна подкрепа. Беше по-категорична позицията ви по време на кампанията. Тогава като че ли имахте по-голям апетит, така да кажа, да бъдете част от едно управление на новите партии, да го подкрепите, че дори съм чувала и заявки, че ако случайно има възможност третия мандат да попадне при вас, не бихте го върнали, бихте се опитали да го реализирате. Сега като че ли малко стъпка не, назад? Не, вижте, има политически реалности. С 27 представители в парламента няма как да осигуриш мнозинства за приемане на ключови реформи. Затова казвам, ако ние получим доверие при едни нови избори, значително надвишаващо това, тогава е логична стъпка да поемем отговорност за управлението. В момента отговорността за управлението е при втората политическа сила. Добре, благодаря ви много, Атанас Славов, Демократична България. Останете с нас и след рекламите. Следва още един интересен разговор. Следващият ни гост е Първан Симеонов, политолог от Gallup International. Здравейте! Здравейте! Втора седмица живот вече на 45-я парламент. Как ви изглежда? На хората сега им е интересен. На мен ми изглежда, както ми изглежда в моето детство, в Великото народно събрание. Но знам после какво се случи. След още няколко седмици подобен парламентарен живот, хората ще почнат да казват, тия там се карат. И нещата ще станат досадни. Ама то май няма угодия. Нали, един от големите упреци беше, че предишният парламент бил гумен печат на досегашните управляващи. Няма угодия. Пък сега недоволстват. Така ами ли? Тя е патова. Не, още не е недоволство. Но ще започнат, да. Казвате ви. Патова е ситуацията. Имаше силен протест, но и силен ГЕРБ. Протестът се материализира в силен вод за формации на промяната. Но достатъчно. Но има и силен ГЕРБ. Това е патова ситуация и затова на много хора им изглежда и така, и така. И то е и така, и така. И какъв е изхода? Изхода е партиите на промяната да правят кабинета и започват да управляват. Това е изхода. Това иска българското общество. Тоест... Това е най-нормалното. Най-нормалното, казвате. Ами, вижте, има един легитимен вариант и той се обославя от това, че все пак на изборите наделя, вярно, патова ситуация, но повечко изглеждат силите на промяната. И вече поредица изследвания на различни агенции показаха, че това е най-нормалното очакване на хората. Силите на промяната да направят кабинета. Само, че ГЕРБ казват друго. Те казват, ние сме първите. Ние сме първата сила. Да, те са първата сила, но говорят... партиите, които се обявиха за промяна, имат просто повече гласове. 92. Ами да, само, че там е и БСП, която е партия на статуквото, но все пак е опозиционна на ГЕРБ формация. Например. Така че един вариант на трите партии с някаква ненатрапчива подкрепа, прощавайте, на БСП е легитимен вариант. Разбира се, ако не стане, отиваме на избори. Нищо страшно няма и в това. Това са нормални демократични механизми. Сега ГЕРБ върнаха мандата. Има такъв народ, казват, че има огромна вероятност да не съставят кабинет.
Чухме преди малко и каква е позицията и на Демократична България. Виждаме настроенията, какви са. Ако трябва да, така, да обобщим, има ли някой, който иска да вземе властта тук и сега? Ама наистина да иска. Или по-скоро всички се надяват на едни нови бързи избори, за да може по някакъв начин да се преформатира ситуацията? Хората около Мая Манолова твърдят, че искат да вземат властта. Аз ги чувам няколко пъти. И наистина те искат да вземат властта, защото преди нови избори е спорно дали ще имат същия шанс. Какво да ви кажа? Различни са настроенията вътре в партиите. Случи се това, което Борисов очакваше според мен да се случи. Той да бие на изборите и да остави другите срещу него да се излагат. Точно както направи и на протестите. Само, че точно както направи на протестите, Борисов не може да се издържа нервите и също се излага доста. Тоест, така, че ситуацията единия се надява другите да се изложат, а всъщност вие казвате, че се излагат всички. Това ли казвате? Ами в момента се излагат всички. Значи погледнете дневния ред на парламент. Това са предизборни неща, това не са следизборни неща. Наистина ли е най-важно лустрация, синия талон, изборните правила и така нататък, и така нататък, и така нататък. А какво беше? Погледнете Борисов. Погледнете Борисов. Значи Борисов в момента се държи сякаш не е на себе си. Значи всички в момента се излагат в купуми. Резултатът от това нещо преди нови избори не знам колко по-различен ще е в очите на хората. Не знаете колко по-различен ще? Ще бъде още по-заплетено от сега? Ами може да, въпреки че едни нови избори ще направят всички сметки позволени. Едни нови избори са желязното елими. Утре всеки със всеки ще може. Ще каже, ми пробвахме един път, ма народа така ни подреди, втори път пробвахме, пак така ни подреди, сега вече ще правим каквото си искам. Добре, това е единствения смисъл. И в този смисъл тогава, кое е по-добре? Да се мъчи някакъв кабинет да се прави с някакво много трудно, почти невъзможно мнозинство или да се ходи на избори, които не е ясно дали ще дадат нов отговор? Вижте, за държавата е най-добре легитимното управляващо вече мнозинство да започне да управлява страната, занимавайки се, между другото, с важните неща, т.е. икономиката на страната, здравната криза и прочее. Значи, тук включвам за секунди мнението си като гражданин, като изследовател, нито едни изборни правила, приети в 12 без 5, няма да са по-добри от произволно взети предишни изборни правила. Т.е. години наред си говорим, че не бива изборните правила да се пипат 12 без 5, а те сега ще започнат да пипат изборните правила 12 без 5 и в интерес на истината това няма да промени особен резултат на изборите. Даже ако утре ГЕРБ пак ги спечели, могат да долегитимират евентуално победа на ГЕРБ. Но това е дълга и друга тема. Просто изборните правила не бива да се пипат по конюнктурен начин. Вие преди малко казвате мнозинството. Кое е мнозинството? Нали виждаме, че то е променливо според темата, според ситуацията. В един момент виждаме ГЕРБ, БСП и ДПС как гласуват за едно. След това виждаме как съвсем по друг начин се прегрупират и се преформатират. Кое е мнозинството всъщност? Виждаме, че и протестните и новите партии помежду си дори имат различия по различни теми. Да, нормално, но би трябвало да има няколко теми, по които те да са обединени. Една от тези теми, в крайна сметка, е промяната на модела на управление на ГЕРБ. Този модел на управление на ГЕРБ, според мен, се характеризира с стихийност, с управление ден за ден, с прекален пиар. Ето това, например, може да се промени и има мандат от българския народ. Освен това, тук вече идваме и до другия въпрос. Кога, така, нека да ги наречем условно новите, по-лесно е, новите партии, партиите на протеста, биха изневерили на избирателите си. При положение, че обещаха да променят този модел, да го променят, но с цената на подкрепа, да речем, от БСП. Например, това няма ли да бъде изневяра на обещанията и на избирателите си? Това е политиката. Който популизъм се е, популизъм жене после. На времето Борисов ги зададе тия приказки. Сега ще видите, ще ги ревизирам, не знам си какво е. Помните ли какво стана? Накрая събори или не събори, не помня, някакво барбекю на Доган. Това беше ревизията. Сега, 10 години по-късно, ние слушаме същите неща. Това е абсолютно същото. Значи, начинът, по който партията на Слави Трифонов говори, абсолютно същия, по който говореше ранния Борисов. Това е политиката. Винаги тръгваш с едни големи обещания, за едни големи ревизии и накрая става ясно, че трябва да правиш компромиси. Това са нормални неща, между другото. И колкото повече напомняме, че това са нормални политически неща, и колкото повече се отказваме да говорим постоянно за тия огромни рестарти на държавата, толкова по-добре. Ние нямаме национално време за губене да рестартираме постоянно държавата. Просто трябва да бачкаме. Добре, ако има такъв народ, все пак върне мандата. Защото така към момента са знаците, които дават, ако ги четем правилно изобщо. Тогава третия мандат, при кого би трябвало да отиде според вас?
БСП или някой от новите? Най-логичното е да отиде при БСП. Но това казва логиката. Какво точно ще стане? Не, защо не да е най-логично? Защото така президента ще си гарантира една подкрепа за бъдещите президентски избори? Или той за това ли е най-логично? Той я има. Но пък така изневерява на идеята, която беше и която той подкрепи с вдигнатия и умрук на протест. Тоест, не е ли това в някакъв смисъл и капан? И не. Капани за самия Радев. Не, не е капан. Той първо подкрепата на редовия БСПАР има. Второ подкрепата от Корнелия Нинова вече. И ако даде на Изправи се мутри вън третия мандат, няма ли да загуби симпатиите на БСП? Не мисля, че ще загуби симпатиите на редовия БСПАР, но аз лично мисля, че най-нормално той да го даде на БСП третия мандат, защото БСП е трета най-голяма сила и така си спестява цялото това чуде. Добре, каква е ролята на президента Радев в цялата тази ситуация? Президента Радев е единственото за момента обединяващо звено на всички нови, опозиционно срещу ГЕРБ настроени формации. Използва ли тази си сила, така да кажа? Да. Как я използва? Категорично я използва. Тоест, той опитва ли се наистина? Такъв е духа на времето, както виждате. И две от формациите, които някакси са в синхрон с президента, отбелязаха по-високи от очакваните резултати. Става дума за Демократична България и, разбира се, Има такъв народ. Освен това, БСП щя накрая го подкрепи. Тоест, архитект... Така че за сега му излизат картите на президента, а предстоят президентски избори, където той влиза с доста високо доверие. Участва ли създаването на евентуална коалиция в разговорите? Опитва ли се да бъде архитект според вас или напротив? Според мен, той така, не се. Така както заяви, ще съм страничен наблюдател. Ами, според мен, мантра е, че президента много държи да прави служебен кабинет, според мен. Какво точно може да направи един служебен кабинет? Да, може да осигури малко по-честни избори, може да се сменят полицейски шефове, това и това. Между другото, това също няма да промени резултата, кой знае колко. Това беше част от референдума, да. Има такъв. Но когато си създал служебен кабинет, ти вече си на топа на устата. Така че, да, аз предполагам, че президента Радев няма против да състави служебен кабинет, вероятно вече има готовност, но не би имал нищо против и да се направи правителство. А когато се направи правителство, между другото, ще има и повече парламентарно време да се пипа по-същностно изборния кодекс. Защото това пипане сега на изборния кодекс в 12 без 2,5 е, как да кажа, частично. Самостоятелен играч ли е Трифонов? Опонентите му го критикуват, че някой някъде другаде извън него реди и че слушат външен глас чужда воля. Аз мисля, че е самостоятелен играч. Просто това показва поведението му в този момент. Сега, дали правилно играе, не знам. От един момент нататък някакси хората ще кажат, чак сега, защо мълчите, нали? Вие сте гласа на народа. Защо мълчат според вас? Първо мълчат, защото не са много наясно какъв е плана. Това е със сигурност. И второ мълчат, за да не правят грешки. Хаджи Генов, например, не спира да говори ежечасно и лека по лека ще улекне. Докато хората на Слави Трифонов знаят да мълчат, те са в крайна сметка и шоумени, те знаят как се прави телевизия и знаят кога да говорят. Поне за сега това е окей за тях. 10 секунди финал. Според вас кой е правилният ход на Има такъв народ другата седмица? Правилният ход от политическа гледна точка ли? Няма по-правилен ход. Ако не съставят правителство, излиза така, че заради каприз техен ще отидем пак на избори. Ако съставят правителство, стават част от системата. Не им е леко, така е, но така е в политиката. Колкото по-ясно го осъзнаем, че политиката са компромиси и коалиции, щем не щем, толкова по-добре. Първан Симеонов, политолог, благодаря ви. Така се разделяме. Довиждане. Другата седмица с вас ще бъде Надя Обретенова.